Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка». Не желаейки да застрашава живота на приятелите си, Снежанка решава да се предаде на мащехата си. Казва довиждане на Моли и Джак и поема към двореца на кралица Кристал. Междувременно, принц Ричард научава от вълшебното огледало запъклените планове на кралицата и се опитва да избяга. Бягството. Спрете го! Стой! Спри! Хванете го! Спрете го! Дръжте го! Стой! Добре, измъкнахме се. Много хубаво. Тук се срещах със Снежанка. Мина много време, откакто видях любимата си Снежанка. Липсва ми. Страшно много. Къде ли е тя? Какво прави? Кога ще я видя? Какво има, Александър? Прости ми, мила госпожице. Добре ли си? Снежанке, как е възможно? Снежанке, това си ти? Ричард, как си, любими? Отдавна чакам този момент. Ричард, не вярвам на очите си. И аз? След толкова време ти и аз пак се виждаме, където се срещахме преди. Мечтата ми се сбъдна. Ричард, любов моя. Снежанки, мина вечност, откакто се видяхме, но не забравих усмивката ти. Ричард, да знаеш колко мислих за теб. Вечер, след тежък ден на бойното поле, поглеждах към небето и звездите ми напомняха за твоите очи. Тогава се питах, как е? Къде е? Много неща се случиха. Не знам откъде да започна, Ричард. Разполагам с цялото време на света. Господин Сансон! Господин Сансон! Какво? Кой е? Отвори! Ние сме!
Джоли, Уди, защо сте тук? Какво става? Какво има? Снежанка, изчезнала е. Оставила е само това писмо. Не искам да застрашавам живота ви. Затова отивам при кралицата. Снежанка е отишла в двореца? Това е лудост. Лудост. Трябва да намерим преди да стане късно. Не се тревожи за баща си, крал Конрад. Бие се смело и е добре. Радвам се. Побеждаваме. Войната скоро ще свърши. Кралят ще се върне в двореца и всичко ще е наред. Нима? Чудесно! Нямам търпение отново да прегърна татко. Да, всички пак ще сме заедно. И аз ще бъда с теб. Ричард, любов моя! Прости ми, Ричард, моля те. Трябва да вървя в двореца сега. Не бива приятелите ми да страдат заради мен. Снежанке! Ричард, какво правиш? Забрави ли обещанието си? Нямаше да се разделяме. Но... За къде бързаш така? Отивам в двореца да видя кралицата. Трябва да я убедя да промени отношението си към мен. Разбираш ли? Добре, но доброто не винаги побеждава злото. Разбери ме. Цял живот кралицата ме е мразила, но сега пораснах и може да одобри промяната в мен. Дано си права. Дано красотата ти смекчи студеното й сърце. Ако с принцеса Снежанка обедините усилия, сами ще ковете съдбата си. Знаеш ли, ще те защитавам, Снежанки. И аз идвам. Ричард, чудесен си! Е, има ли друго? Не, съжалявам. Огледало, чули какво каза войникът? Снежанка е дошла в двореца по своя собствена воля. Какво глупаво момиче! Принцеса Снежанка се връща. Пригответе прием, достоен за статута й. Добре дошла в двореца, принцесо Снежанке. Добре дошъл, Ричард, принц на Албертвил. Заповядайте в двореца на кралица Кристал. Приятно прекарване. Не вярвам, че майка ми ни посреща така радушно. Не е ли странно? Явно се е променила. Май отношенията ми с мащехата ми ще са по-добри. Боже, колко е хубаво! Радвам се, че се връщам. Всичко ще е наред. Било е хитър номер, за да ни залови. Желанията на кралицата ни са заповед. Млъкни и не се противопоставяй. Ще защитавам Снежанка, дори с цената на живота си. Не ги изпускайте! Хванете ги!
майко. Добър ден, Снежанке. Добре дошла в двореца. Искам да поговорим, майко. Чакам този момент с голямо нетърпение. Броях дните, Снежанке. Сега красотата ти най-после е моя. Да, Снежанке, като взема тялото ти, ще съм красива завинаги, но първо трябва да те унищожа. Не говори така, майко. Донеси ми тялото на Снежанка, заповядвам ти. Стой зад мен, Снежанке. Ще те защитя. Не мога да го нараня. Внимавай, Ричард. Мечът се заклещи. Ричард, идва към мен! Снежанке, дръж се! Не се приближавай! Снежанке, идвам! Къде е? Какво й направи? Казвай, ужасно чудовище! Наистина много се радвам. Снежанка ще умре от ръката на момчето, което обича. О, не. Снежанке. Не е възможно. Какво направих? Скъпата ми Снежанка. Снежанке, не ме напускай. Няма да си го простя. Жалък малък принц. Спести ми толкова усилия. Много ти благодаря. Снежанке, ти си добре? Ричард, имах късмет. Бижото ти попречи да ме пронижеш. Когато уби чудовището... Това е чудо, Снежанке. Бижото, което ти дадох, е трябвало да спаси живота ти. Това е знак, че ако сме заедно, ще победим кралицата. Зли духове, отведете Снежанка и Ричард в света на сенките. Какво смяташ да правиш сега? Майко, това е лудост. Защо ми причиняваш всичко това? Кралице Кристал, ти си по-зла, отколкото съм предполагал. Не ми дръж такъв тон. Аз съм твоята кралица и ще ме уважаваш. Стража, хванете Снежанка веднага. Не трябва да избяга. Вие луди ли сте? Снежанка зад вас. Хванете я. Няма да се подчиня. Сансон, какво е това? Свърши се, Ваше Величество! Трябва да се покажеш за всичко сторено. Джули, Уди, Сансон! Успокой се, Снежанке. Дойдохме да те спасим. Тревожихме се и решихме да те намерим. О, майко, добре ли си? Бях глупава, Снежанке, много глупава.
Исках да остана красива завинаги. Не е възможно. Прости ми, Снежанке, какво да направя, за да ми простиш? Не знам какво ми стана. Толкова се срамувам. Горката ми, майка. Вдигни глава. Не дай да плачеш. Разбрах, че крал Конрад ще се върне тук скоро. Когато дойде, ще живеем в мир и ще се грижим за кралството. Права си. Снежанке! Никога не се предавам. Красотата ти е моя. Войници в подземията, да заключите Снежанка веднага! Боже, да носи добре. Добре съм, благодаря. Къде сме сега? В подземията на двореца. Ето ги! Хванете ги! Не можете да избягате. Принцесо, къде води коридора? Не знам точно. Построен е в случай, че нападнат и завземат двореца. Добре, бързо! Ако спрете и се предадете, няма да ви нараним. Трябва да намерим изхода бързо. Сансон, захващам се с тези, ти с другите. Добре. Добре съм. Не е сериозно. Хайде, да вървим. По-бързо! Джоли, Уди! Добре ли сте? Джоли, друг път внимавай. Извинявайте. Вижте там! Може би... Може би от тук ще се измъкнем. Хайде! Хайде, насам! След мен! Къде са сега? Да ги намерим. Разпръснете се. Успяхме. Знам къде сме. При езерото. Какъв късмет! Да не губим време. Тръгваме, сега. Да се върнем в гората. Там е най-безопасно. Да, много си прав. Добре, да вървим. Търсете ги, гледайте навсякъде. Искам ги живи. Какви глупаци. Войниците ми са безполезни. Какво ли искаше да каже огледалото с тайнствения съвет?
Обединете сили, за да изковете съдбата си. Ричард и Снежанка ще трябва да разберат. Но и винаги трябва да са нащрек. Пъклените планове на кралица Кристал и помощниците й ги дебнат от всякъде. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Легендата за Снежанка», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач Ивайла Божанова, редактор Цонка Павлова, тон-режисьор Лилия Ангелова, режисьор на дублажа Людмила Кръстева и артистите Мина Костова, Весела Хаджи Николова, Венета Зюмбюлева, Тодор Георгиев, Виктор Танев.